Здравей, Томе. Здрасти. Поздравления за грандиозния, не, но все пак за успеха на реформаторския блок, защото макар и само едно място, като че ли беше съдбоносно. Ако не влезеше, нали, това щеше да е белег, че може би няма да има успехи на едни парламентарни избори. Това поне съхранява за сега коалицията. Каква е твоята оценка общо на представянето на десницата и на ГЕРБ, и на какво обяснението на успеха на ГЕРБ, а и на реформаторите? И какво следва от това? При ГЕРБ има успех, защото те успяха да мобилизират наистина хората си. Това не може да се отрече. А причината за това е, че ГЕРБ е заедно с ДПС осъзна много силно важността на местната власт. Това е властта, която практически държи ГЕРБ, въпреки че те са в опозиция. Аз самия съм писал, че ГЕРБ след падането си от власт ще се разпадне и така нататък, че това е партия на властта. Обаче след тези избори трябва да си признаем всички, че очевидно сме бъркали. Това е партия, която има устойчивост. Той като че ли Бойко провеждаше тази линия на влезли, излезли и така нататък, че правиш една линия, много временно не сме на власт и всеки месец се върнем. Така е. Не можем да се отрече и... Демек настроения, те се поддържат топли. Ами очевидно успяваше да балансира най-различни интереси вътре в ГЕРБ и най-вече да наистина се беше подсигурил с много силна местна власт, защото ако погледнем кметовете на големите областни градове, пък и на малките общини, една много голяма част от тях са от ГЕРБ, както и общинските им съвети са, това създава наистина едни силни структури, които бяха добре организирани по време на изборите и те спечелиха. При реформаторския блок е... Само преди да завършим с ГЕРБ и да преминем към реформаторския блок. Не смяташ ли, че реформаторския блок подари някакви десни гласове на ГЕРБ, именно с това, че не се разграничи категорично от него и обследето даде да се разбере, че в бъдещето при успех, нали, на непарламентарни избори ще управляват заедно. Имам предвид, аз си представям, защото това няма значение какво ще е клавир Радан Кънев или който и да било, аз си представям един от тия познати, които имам стотици, които са десномислещи хора, без да са, които не харесат много ГЕРБ, нали? Но да кажем, ги обединява мразата към БСП. Когато те виждат, че няма съществена разлика между реформаторския блок и ГЕРБ, те ще предпочитат да гласуват за ГЕРБ, защото е по-сигурно, че те могат да победат БСП. Мисля, че това беше факт. Според мен много хора и поради малко и социологическите проучвания, много хора и поради нашето представяне на всички партии на предишните избори, когато не влязохме, и доста хора се загубиха гласа, както се казва, има една част от хората, които със сигурност са гласували за ГЕРБ, въпреки че са имали нагласа да гласуват за реформаторския блок, просто в финалните дни, когато не беше ясно дали блока ще влезе или няма да влезе, те отидоха и са гласували за ГЕРБ. Това е факт. Според мен обаче реформаторския блок от тук нататък трябва да обърне малко и позиционирането си дори, и да се опитва да приобщава хората не на базата на това, че мразят БСП или мразят ГЕРБ или който и да било, а на базата на това, че искат да се случат определени неща. А определените неща в сегашната ситуация, особено след изборите, са преди всичко политическа стабилност. Защото България отново тръгва към така пропастта на политическата криза. Партиите самите те са в неяснота какво ще се случи. Не е ясно кога ще има предсрочни избори. Вече е ясно, че ще има по всичко личи, дори и БСП някакси го казват. Разбира се, това е въпрос и на БСП. Те трябва да дадат, и според мен това трябва да бъде и в анализа на Станишев. Кога ще има предсрочни избори? Той трябва да каже. Може да каже, ако щете, даже до година. Всичко може да каже, но той трябва да зададе дата, за да бъде ясно, че да има хоризонт. Да, защото това задълбочава икономическата криза. Връзката е много силна между двете неща. Това означава ли, това е твоето виждане, доколкото разбирам, че ако има дата за предсрочните избори, реформаторския блок няма да нагнетява напрежение, няма да изкуствени протести да иска незабавно и веднага да се отиде по-висок.
Реформаторския блок, аз трудно мога да говоря от името на целия реформаторски блок. Моето усещане е по принцип не само реформаторски блок. Ако се зададе дата за предсрочни избори, според мен от тук нататък само изборите са нещо, което могат да решат политическата криза. Аз виждам във всички партии вече някакво желание за коалиране в името на политическа стабилност и така нататък. Каква ще бъде конфигурацията в момента не може да кажем. Но че такива избори трябва да има и след тях, това е малко психологически момент. След нови предсрочни избори никой в България вече няма да иска още едни след една година. И в този смисъл по-лесно ще се сформира коалиция. Тя най-вероятно ще бъде и по-стабилна, отколкото сегашната, защото сегашната нейният голям проблем е, че тя практически се крепи на 119-120 депутати. А стабилността е най-важното нещо, което трябва да се осигури. А самия блок, когато и да се изборите, той още от утре трябва да тръгне към консолидация и той трябва да се прерасне в федерация с един лидер, едно ръководство, което е избрано. Нека партиите да се запазят, но това е модела на... Да, това е модела на първото СДС. Различни партии. Трябва да се отвори възможността за членство на отделни граждани в блока, които не са членове на другите партии. За едно многоглаво, симпатично... Да, ние трябва да решим проблема за лидерството на блока. Общо взето, има ли задоволство така този резултат, който постигнат? Умерено. Умерено задоволство. Аз лично смятам, че това не е в никакъв случай победа. Аз го броя малко, ние тук сме говорили, че предстои се роди блок. Аз мисля, че той се роди успешно, след трудна бременност. Има проблеми със сигурност, но слава Богу е на бял свят вече. И от тук нататък той трябва да реши този свой проблем с лидерството. Трябва според мен той трябва да стане доста по-десен, отколкото е в момента, защото според мен той е в момента повече прилича на либерална формация, а голямата ниша и големия и многото избиратели не са в центъра, те са в дясно. И да се конкурира с ГЕРБ, нека да се конкурира с ГЕРБ. Очаквам от теб един откровен отговор на въпроса. Преференциалният вод за Маринов за сметка на Меглена Кунева. И това се тълкува така като предпочитание, като израз вече на колко е демократична тая поправка в избирателния кодекс. Но специално за този случай, без да проявявам симпатии към един или към другия, или пък обратното антипатии, аз смятам, че това беше... Това не е въпрос на... Това не беше личен персонален избор на господавателите, а беше партийната воля. Значи цялата коалиция е казала да е Кунева, но вътрешно партийна е една от най-влиятелните партии. Решаваме, ние ще прецакаме, като гласуваме за нашия човек. Това може ли да смятаме, че израз на някаква голяма демокрация и на персонален избор? Ами, имаше го като възможност. Избирателите на ДСБ са доста по-хомогенни от нашите избиратели. И доста по-политически активни. И според мен, не знам дали е имало някакво партийно поръчение гласувайте за Малинов. Костов го даде няколко пъти. Аз ще си позволя да кажа, че за мен беше грешка да се води преференциална кампания в средата на кампанията. За мен това беше грешка за целия блок. Според мен, ако не се водеше такава кампания, или ако се беше започнала изначално да се каже, ще водим преференциална кампания всички, тогава щяхме да имаме двама евродепутати. Смяната на посредата на кампанията, започването и на преференциална кампания, според мен отблъсна избиратели, които останаха с усещането, че се води някакво страшно състезание в блока, което не беше точно така. И в този смисъл не съм съгласен с господин Костов за това, че преференцията ще донесе големи резултати. За целия блок със сигурност някакви хора са гласували за блока, защото са имали за кой да гласуват в него, но не са харесвали други хора в него. Аз съм съгласен с това, но не значи, че това трябваше да се превръща в кампания.
И лично аз не бих се съобразил с съветите на господин Костов в този случай. За съжаление, обаче всички кандидати се съобразиха с неговите съвети и поведоха преференциална кампания, която, слава Богу, все пак не успя да го потопи напълно. Напълно? Да. Частично. Но тук нататък трябва да... Пробойна има ли? Ами, пробойна не мисля, че има в момента. Все пак са минали 2-3 дни. До тук мисля, че няма някакви големи напрежения или поне аз не съм ги усетил. Но и не бива да има. Мисля, че трябва да гледаме напред, наистина да тръгнем към... Така или иначе ще сме заедно. Колкото и да се правим с нашите структури и велики партии, нито една от тези партии не може да постигне абсолютно нищо в политиката сама по себе си. Благодаря. Можем да постигнем заедно, да гледаме напред и час по-скоро да си реформираме блока. Благодаря.